Използвайте своя техника да установите в себе си релаксирано състояние на съзнанието. Заявете намерението си да внесете мир и изцеление на ситуациите в Близкия изток. Визуализирайте колона от розова светлина, излъчваща се от галактическото централно слънце, която се спуска през вашето тяло до центъра на Земята. Визуализирайте как тази светлина протича през сърцето ви, а после през ръцете ви директно към всички,
участващи в конфликтите в Близкия изток, хармонизира ги и донася мир. Позволете на розовата светлина да продължи да тече по-нататък, изцелявайки всички други конфликти по света. Помолете присъствието на Богинята, Божественото женско начало, да насочва енергиите на мир и хармония към всички нерешени ситуации по отношение на конфликтите в Близкия изток и всички участващи в тях.
позволете на тези енергии да продължат да текат по-нататък, лекувайки всички други конфликти по света. Позволете на тези енергии да продължат да текат през сърцето ви, а след това през ръцете ви в тези ситуации за няколко минути. Богинята иска мир и мир ще бъде.